Добре, Рангел, докато още е жив. Да, докато все още съм жив. Така, здравейте на всички. Аз казвам Рангел и днеска така съм за края съм подобаващо в червено и ще ви говоря за вулкани, така че да ви стане още по-горещо. Това, за което ще ви говоря днес е ново API за графика и за компют, което е стандартизирано и направено от Кронос. Като така ще разгледнем какви са разликите с OpenGL, като нали, знаем, че OpenGL е предишното отворен стандарт API за графика. И ще разгледаме какви са недостатъците на OpenGL, какви са недостатъците на Вулкана. Аз съм Рангел Иванов. Член съм на Полиския хакерспейс. Касиер съм, аз така прибирам парите. Киек съм, което означава, каквото ми е интересно се занимавам и обичам да споделям някакви неща. И да, GitHub профил и Twitter handle, за тези, които им се стора достатъчно интересен. Първият въпрос, що ни е ново Graphics API, нали Graphics и Compute API. Проблема е, че в момента GPU hardware е станал така бая по capable, по-повече неща можеш да правиш с него. Също и много комерциални гейм енджини и друг софтуер, който ползва OpenGL или ползва някакво друго 3D API, искат по-голям перформанс и повече контрол върху това как се случват нещата на GPU-то. Предесесъра на Vulkan е OpenGL, който е така едно дърто API на 24 години, което е така трупало и махало. Има така сравнително high level абстракция, като не ви занимава с хардуерни специфики, прави много неща отдолу, има много екстенжени, които са сложени в апито, които да могат да направят някои неща по-лесни, да ги направят по-бързи или да ги направят по-удобни. Другия проблем на OpenGL като цяло, че е single-threaded, което означава, че не мога да ползвате, не мога да рендирате, мисля, от няколко нишки да ползвате едновременно и да ползвате OpenGL контекста. Като той имплицитно ще направи локинг между това как къде са битвате командите и накрая, макар и паралелно да са битвате някакви неща за чертаяне, те накрая ще се реализират. И също влачи голям backward compatibility с стари апликейшени, които са писани още с някакви нали, архичното API. Някакви неща са махат, слагат са, но OpenGL ще остане. Няма да се тръгне. Има много неща, които са написани за него и продължава да се пишат неща. API-то еволюира по един или друг начин, като са някои от проблемите, които са виждани, са взети предвид в по-нови версии на OpenGL. И както казахме, нали, за какво не е ново Graphics API, повечето хората, които искат перформанс, искат explicit control, искат експлицитно да знаят какво се случва с паметта, къде, как и през какво я локират, колко локират и така. OpenGL, така с две думи, какво представлява, е cross-platformено API за 2D и 3D графика. Той е state машина, което означава, че вие през цялото време правите някакви настройки вътре в него и казвате сега искам да чертаеш триъгълници, сега искам да чертаеш точки, след това казвате какви са точките,
което е, нали, имплисит, казвате, той какво да направи, той го прави вътрешно. Той вижда как да сглоби примитивите, как да направи нещата. Така, нали, абстрактен е OpenGL, сравнение с Vulkan. Fixed Function Pipeline, това ако речем, нали, имате фиксиран пайплайн на това какво се случва с геометрията и как накрая се появява нещо на екрана. Това са в по-старите версии на OpenGL, както и с Immediate Mode, стария Immediate Mode, който е просто казвате, сега в момента започвам да чертая кладове, примерно, и казвате кои са ви точките едно по едно, което е, нали, имало някакъв смисъл за преди за стария хардуер, но в момента GPU-то иска нещата да му се дадат повече наведнъж, а не да му казвате едно по едно какви са данните. В OpenGL 2 и нагоре идва Programmable Pipeline, което означава, че мога да направите така, че да смените начина, да смените вътре в пайплайна шейдерите, които се ползват. Преди това не е било възможно. Мога да кажете, примерно, искам фонг осветяване, но не мога да го смените. То е вградено вътре в OpenGL. Вие не мога да го смените. От OpenGL 2 нагоре вече може да правите някакви, така, да правите по-интересни работи с шейдерите, като вие имате контрол в това какво се случва с геометрията, как се интерполират нещата и как стигат до пиксели, накрая какъв цвят имат. OpenGL 3 нагоре така деприкейтва много още стари функции в API-то. Така, сравнително много, защото в OpenGL имате сетър за, примерно, ако имате матрица, модул view матрицата, която е 4x4, имате сетър за матрицата, която е, за да мога да сетните третия елемент, примерно, в първото колона, да речем. Това е ненужно блотет и не е нужно това да го има в API-то. И другото е, да, казахме, то е single-threaded. Само една нишка мога да бара контекста, само една нишка може да прави нещо с него. И контекста, OpenGL контекста се създава implicitly, което означава, че то е нещо като глобален стейт, който вие дори нямате хендъл към него. Той просто се създава и го има там. Всички вече команди през API-то, той драйвера, дали на OpenGL, вътре сам решава какво трябва да се случи. Други, така, още един друг недостатък е, че шейдерите, които шипвате с вашия application, дали било игра или нещо, което рендира някакви неща, вие го шипвате чист source, което означава, че някой може да ви трейсне това, какво пращате към API-то и да ви вземе сорса на шейдера. Няма бинарна, нали, междинна репрезентация, която е малко по-офускирана. Някои хора са го правили, като са офускирали кода на шейдера, така че да трудно да се разбере какво прави. И да, OpenGL драйверите са огромни. Нали, който драйвер да хванете на NVIDIA, на AT и на Intel, OpenGL прави много неща. Защото вие казвате, примерно, искам текстура, той ви дава някаква текстура, не е ясно колко памет е взел, не е ясно какъв формат е, той вътрешно си го прави това, нямате някакъв по-файнгрейн контрол върху това как искате да събитнете данните в него. Някой път OpenGL мога да реши, че трябва да рекомпилира някой шейдер, когато сменяте стейта, когато искате да рендерирате нещо, да ползвате същия шейдер, но да ползвате с друга геометрия или с други параметри, някой път той ще реши, че трябва да го прекомпилира. Това означава, че в OpenGL има вграден компилатор. И имате API, нали, към нещо, което е вътре, нещо, с което да компилирате шейдери, което е малко странно и безумно. И също OpenGL прави така, постоянно проверява за грешка, когато вие направите нещо. В смисъл, той вътрешно го прави. Това и
независимо, че вие не искате грешката, не искате резултата от грешката, вие сте сигурни, че работи, но той го прави това error-checking отзад, което отнема много време и просто е performance hit за някои и за някои неща. Какво представлява OpenGL pipeline, то горе-долу е същото нещо и за другите 3D апита, дори за Vulkan или за DirectX и така нататък. Имате някакъв, имате апито пред, имате Vertex буфери, което са ви данните с геометрията, или просто някакъв буфер може да е image data. Вие го събмитвате и минава през няколко стейджа. Първо, което е Vertex Shader, който трансформира точките така, че да са в... трансформира по някакъв начин точките. И променя им позицията, променя ротация и така нататък. Може да прави други неща. След това примете в Assembly. Какво трябва да се случи от тези точки? Дали трябва да станат на триъгълници, дали трябва да станат на линии, дали трябва да станат на нищо друго, той това вътрешно го прави. След като се рестеризират и се правят на отделни фрагменти, нещо, което е близко до пиксел, след което пиксел шейдера, фрагмент шейдера, казва как с какъв цвят да бъде всеки един от тия пиксели, според това вие как си направили шейдера. И от тази нататък Depth проверява се, нали, кое е пред, кое е отзад, кое трябва да се кълне, да се махне от сцената, така че ако един обект е пред, друг обект, задния обект няма нужда да се рендира, защото няма смисъл, това не се вижда. Dithering, Color Buffer Blend, което е, ако имате алфа, примерно искате да направите транспарантен някой обект, Това се минава през това стейдж и накрая отива в рейнбуфера, където вие го виждате на екрана. И така. Vulkan. Малко за Vulkan. Ново, модерно графикс и компютър API, което е кросплатформено до някъде, защото в момента iOS и Apple се дърпат от това и не искат да го поддържат, защото те си имат друго API метал. Explicit, което означава, че повечето неща са дигнати в контрола на девелопера. Той трябва да реши колко да се локира през някакъв... Това част от памета да се локира от GPU-то, той трябва да реши как да менеджва някои ресурси и така. Но е така, чисто API е и не е, е по-така по не мога да кажем обектно ориентирано, но просто има така добър обектен модел. Също е multi-thread friendly, което означава, че може да правите някои от екшените, някои от нещата, които трябва да събитните, за да се рендират, но преди това да ги събитните в паралелно през няколко нишки, ако правите няколко неща. По-консистент е, което означава, че за разлика от OpenGL, където някой път в някои edge case-ове, на някои драйвери мога да стане някакъв бък или да е нещо по-различно, защото е много, драйверът е много сложен и стават разни странни неща, или има някакви перформанс хитове, които някой път просто вътрешно драйвера ги прави. Така, Vulkan има по-предиктабъл до това какво ще стане, защото е така по-тънък леер отгоре върху хардуера. Има pre-compile shader, вече има Vulkan има междинна репрезентация за шейдери, което е, нали, като бинарен език, който вече вие компилирате до междинната репрезентация, след това шипвате междинната репрезентация с вашия application. За другите рад, които казахме, паметта се менеджва ръчно през повечето време.
Апликейшенът трябва да прави синхронизация между нишките, а не драйвера. Нали, девелопера знае най-добре кога, кое трябва да се синхни, кое трябва да се синхни. Няма error reporting, затова са направени validation layer-ите, които могат да ги включвате и ги изключвате, когато работи вашия application. Един пример е, примерно искате, пускате validation layer, който ви плюе грешки, когато направите нещо с някой така, някаква глупост с апито, validation layer ще ви каже, нали, какво се случва, но вече в production мога да махнете validation layer, така че да няма error checking при всеки draw call или при всяко викане на апито. И с Vulkana вече мога да зареждаме multiple drivers. Нали, ако има няколко девайса на един компютър, да мога да зареждаме няколко, да ползваме няколко драйвери, да ползваме няколко девайса едновременно. Ако някой е запознат, примерно, с лаптопите, които или компютри, които имат Intel и Nvidia, знаят, че в Linux има проблем с това, защото OpenGL е просто един lib, който се слага на едно място и вие не може да го смените. Той е libgl.so. И това е малко така неудобно, защото не мога лесно да случите между, ако искате ползвате два девайса, примерно, две карти, за да правите някакви неща. В Vulkan вече има лодър, който мога да чрез него да зарежда, да направите query към апито, да ви каже какви девайси има инсталирани на машината и какво мога да правите с тях. Не знам колко добре се чете тук. Това е малко така, нали, overview на цялото нещо, което, нали, така, разликата между OpenGL и Vulkan. За някои хора OpenGL може да е окей, за някои хора Vulkan не може да е окей. Един така малко по схема за това, какво се прави в схема за това как рендирате някакви неща във Vulkan и какви са някои от компонентите, които правите, които създавате, за да могат да рендирате нещо. Имате така, за разлика от OpenGL, Vulkan няма state на всички обекти, които са от апито. Има повечето неща са, нещата, които имат state, са command буферите, които вие събмитвате за това как трябва да се чертават нещата и command queue-тата. Както и параметрите към шейдерите. Другото нещо, нали, което казахме, че е малко по мултитред френдли, така че мога да събмитвате да създадете няколко команд буфера паралелно и след това едновременно да събмитнете всички към команд кюто, което е нещо, което изпълнява команд буферите и прави нещата, чертая нещата. Са някои от Vulkan компонентите. Това е Swap Chain. Swap Chain е, ако знаете, аналога на, нали, то е аналога на фрейм буфера. В OpenGL това се правеше, нали, за да се инициализирате фрейм буфер, се правеше с 3 реда. В момента, за да направите един Swap Chain, трябва да изпишете около 200-300 реда код в Vulkan. Защото всичко го правите ръчно, вие сами давате двата имиджи, които трябва да се слапват, вие правите синхронизацията, когато фронт буфер и бак буфера се сменят и се показват на екрана. Както в OpenGL има Vertex буфери, където се слагат данните за геометрия алокиране на памет. Тук паметта е отделно от това. Вие имате Vertex буфер, който казвате, искам от тази памет да локира елементи за нали, колко си броя елементи Vertex, примерно, и с какъв формат. Меморите отделно от това, какви неща се локират от меморито.
дескриптор сетове, дескриптор пулове, това са параметрите, параметрите, които подавате към шейдерите, за да промените някакъв behavior, когато рендерирате обекта, да промените параметрите към шейдерите. Пайплайна е едно нещо, което енкапсулира цял стейт на нещо, което трябва да се изчертае. Да кажем, имате някакъв 3D обект, който трябва да е с някакъв шейдинг, има каква си текстура, което нещо се преизползва всеки път, когато се чертае и не се сменя. То не си сменя стейта. Идеята е да няма постоянно сменене на някакъв стейт и транзишън между това. Ви го ползвате един път, знаете за кого ви трябва и само го събмитвате. И command буфера е нещото, което слагате, в което рекордвате какво, също което има стейт, в което рекордвате какво има, нали, какво трябва да чертаете, триъгълници или са, какви са ви шейдър параметрите и така нататък. Така, сега преди да премина към демото, което е на тази машина, която я взех, има ли време? Окей. Така. Сега, за да ви покажа малко разлика от това между OpenGL и Vulkan. Сега ще ви... Сега, ако го успея да го събера на екрана. Така. Това е една примерна програма за чертане на няколко равнини вътре с OpenGL. Нали, вие казвате какви са ви въртекс данните, нали, точките на нещата, които чертаете, нали, дали е клад, дали е някакъв друг обект. Така, това не е толкова съществено. Това ви е color data, с къс свят да са нещата. И сега по-надолу ще видите как навсякъде, когато в OpenGL апито е, нали, създай програма Attach to All Shader, нали, това е дали текущ стейт, който правите в момента. Вие създавате стейта, за да направите нещо накрая. И това, нали, примерно как са, нали, пример за компилация на шейдър. Само ако мога да отиря по-нататък, да, нали, байндвате си параметри и така нататък. Тук ето как става начина, как се дефинира геометрията вътре в OpenGL. Казвате, че искате някакъв vertex буфер, след това казвате да байндвате текущия буфер, това пак е стейт вътре в OpenGL. Вие казвате кой ви е текущия буфер, към който ще събмитвате някакви данни. Аплодвате данните към буфера, казвате, нали, казвате какви данни слагате в буфера, че, нали, има position data, има color и така нататък. И още един пример за това как байндвате стейт е на друг uniform буфер, който държи параметрите, които ще се подават на шейдера. Вие пак казвате, искам тия параметри и байндвате буфера. Всеки път имате някакъв транзишън на някакъв стейт и вие винаги трябва да байндвате нещо, за да започнете да правите нещо с него, за да може да го изпълните. Така. Сега един, нали, какво представлява един рендър луп в OpenGL, пак казвате байндвате буфера. Тук се правят някакви промени по модул, ви му прежехме матрицата за това как да се движи обекта и, нали, как да се трансформира. Това са шейдър параметрите. Нали, нали, тук задавате шейдър параметрите и после казвате, нали, клирни ми дет буфера с нули, клирни ми, нали, цвета да стане какъв е тук, да стане бял. И след това казвате use program, нали, казвате използвай сега този шейдър, байдни и въртрек с атрибутите към този шейдър. И виждате как всичко е така с контролиране на стейт. Вие
слагате някакви неща и казвате след това какво да направиш тези неща. Но като цяло това е, така е по-така удобно в някои ситуации, е по-просто. Сега ако отидем към един от вълка на екзамплите, само да видим къде беше. Трайнко. Сега. Това е така един примерен код за това как се тъфвате програмата. Тук черта е просто един триъгълник. Това е нещо, което правим. И така изказвате бая неща, как започва вашия рендър паст, какви са ви команд буферите, колко ви е голям вюпорта, деп такъв ви е. Сетвате, нали, това се рекордва в команд буферто, не манипулира директно стейта на. Това ви е просто рекордвате команди, които трябва да се екзекютни след това. Но виждате колко е по така verbose и по-explicit апито и виждате как вие ръчно създавате всички неща и как ги правите. За това демо за чертане на просто на един триъгълник около 600 реда код. За да може да го направите. Това е идеята на Вулкана, просто да ви даде explicit control. На някой, който иска да прави повече неща, да ги прави по-бързо и знае как да си менеджва ресурсите. И така, сега ще минем само към краткото демо, което ще трябва да случи на другата машина. Случва на другата машина, защото на лаптопа хардуера не ми е достатъчно бърза, не ми е достатъчно нов, за да мога да се ръне Вулкан. Така, сега ако среди. Така. Екзампъл е с не знам колко се вижда. Така е един модел на видеокарта, който се казва бая обемен като данни, като геометрия, като неща, като долу мога да видите колко е busy GPU-то, в смисъл колко работа върши GPU-то. И синия бар е колко работа в момента върши CPU-то. Това се вижда, че CPU-то е много, много натоварено. Това в момента е с... Общото демото демонстрира разликата в перформанса между OpenGL и Vulkan. Като в момента се ползва OpenGL без да се ползват някакви други екстенжени, които могат да направят нещата по-перформант. И сега, ако включим на... Това е GL Core. Ако включим на някои от екстенжените, които са на NVIDIA, само че това не е много окей. Нали, мога да видите как започва... Нали, това е OpenGL, но с екстенжени, които са за NVIDIA карта. И виждате как CPU-то е малко по-бизи и повече GPU-то е натоварен. Това са с екстенжени, които са така, ви дават малко по-директен достъп до стейта на OpenGL. И да не правите много, за да не правите много неща, да не разчитате на OpenGL да прави много неща вместо вас. Сега ако отидем на това вече с Vulkan, виждаме, че така. Нали, затова е идеята да няма толкова много CPU bound memory. Драйвер не прави толкова много неща
в себе си, за да направи локинг, направи тези неща. Девелопера, този, който пише application, да знае как да синхронизира нещата според това как според това, това кой как рендира. Виждате GPU-то как е постоянно е на макс изпълнено и работи постоянно. Това примерно разни примери, как ако ползвате само един Kanban буфер за примерно за цялата геометрия, или ако искате да използвате отделни Kanban буфери за различните части на геометрията на модела. Но вижда се как малко са дигнано това, защото вие разбивате модела на по-малки части. Просто имате повече команд буфери, които събмитвате, за да могат да изчертават, за да могат изчертават геометрията. Но се вижда, нали, това е идеята, че така, за разлика от OpenGL, като имате повече explicit control върху нещата, могат да постигнете по-голям перформанс, ако имате нужда. Така, ще свична пак на лаптопа. За секунда. И се надявам да тръгне. Не отначало. Накрая да си отговорим на отговора, нали, струва ли се да ползваме Vulkan, нали, да минем транзишън от OpenGL към Vulkan? Да, ако вашия application иска повече перформанс от GPU-то, искате да имате повече перформанс, вашия application не е толкова CPU-bound, с идеята, че направи толкова неща на CPU-то и като цяло не прави толкова неща с CPU-то. Искате да правите, нали, по-така, да могат да разпределяте работата, която да могат да се върши на GPU-то, когато се събмитват нещата. И explicit control, нали, вече го повтаряме колко много време, контрол върху това как се менеджват ресурсите, как се локира памет, за да могат да постигнете повече перформанс и така по-малко неконсистенции между драйверите. Ако искате за OpenGL, защо, нали, да не ползваме Vulkan, да останем на OpenGL, не е толкова комплексно, за да се работи с OpenGL. По-лесно се работи с API-то. Не е толкова steep learning curve, колкото е с Vulkan. Vulkan могат да го ползват девелопери, които са малко по-навътре с нещата за графиката и са правили графика от много време. Но ако Vulkan е много комплексен за вас, нали, и ако application не ви е чак толкова performance, в смисъл, че няма толкова demand и няма някакви комплексни неща, които трябва да се чертават, и вие сте окей с това, няма смисъл да слушате на Vulkan. Така, някои интересни линкове, които ще публикувам презентацията, който иска мога да ги види. Това са някои презентации на хора, които представят проблемите с OpenGL и някои така ресурси за Vulkan и за OpenGL. И за един голям така набор от екзампли, които демонстрират как работи Vulkan. И като така ви благодаря, и когато някой говори за графика, трябва да има чайник. Благодаря. И ако има въпроси. Въпроси? Няма.
Ранга, може ли както при, предполагам, че може, но все пак да питам, както при OpenGL и при DirectX да манипулираш tessellation и geometry shader? Да. Това не го споменах. Има ти правиш, има ги като има ги в API-то, но трябва да правиш query към девайса, за да разбереш дали има, дали се поддържат tessellation, geometry shader или поддържа compute shader-и, които да ползваш. Но ги има тези неща, защото това е предвидено, нали, за по-модерните фичери на GPU-то, но просто не го споменах, съжалявам. Други въпроси? Добре, да благодарим на Рангел.